Внимание, внимание! Това не е платена реклама. Повтарям, това не е платена реклама. Така, малко да поговорим за чичо ми, Красен Нончев. Той е официален вносител на немско моторно масло за Североизточна България. И си викам, защо да не бъда полезен на вас и на него. Искам да ви предложа неговите продукти, където той е вносител от над 12 години в България на немско моторно масло. И да не ви надъхвам, няма да ви убеждавам, няма да ви лъжа, че това е най-хубавото масло. Всеки може да го поръча и да го тества. Аз лично карам от 12 години с него на всичките ми автомобили. И как може да ви бъда полезен? Промокод Автонончев с 10% отстъпка за всички продукти от сайта. Демек, ако са 100 лева, в момента са намалени на 90, вие може да го вземете за 80 с промокод Автонончев. По този начин мога да помогна на вас и на моя добър чичо. Ай сега гледайте как аз сменям маслото на буса. По-точно не аз, ами господин Ангел. Пия си биричката. И ми сменят маслото. Как е, как е? Добре ли е отдолу? Ао, тука ли сменяше маслото, бе? А? Нямаш ли подемник, бе? Ага, къв подемник, бе, вата, бе? Нема, на ливадата! Е, това, пускай на ливадата да изтичи това. Ако искате да ви го смени маслото... Е, той е весел човек, може да ви го смени маслото. А, ходи на адрес. На всеки ходи. Какво стана се? Най-обичам мизерна работа. Глей, глей, какво става? Виж, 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 глей. Кво правиш, човек? Зай! Абе, ти даваш, че изпуснахме другото масло, бе. Кво масло, бе? Дай парцали, бе. Нямам парцали, аз не съм... Абе, ти кажам честно, бая си е маслото, па не знам. После ще ми напиши сервизната книжка, бе. Гледайте сега, аз какво имам тук в бушчето ми. Моето любимо бушче. Ето, гледайте сега. Так, опа. Евро, бабе. 5 евро. Това е за късмет. Оп, сервизна книжка. Буса е на 361 хиляди. Сервизната книжка. Малко съм си сапал ръцете. Това трябва ли ти? Да. Ето, гледай сега. Бус, Вито, ето, километрите. Трябва на 362 000 да го сменя. А сега смена... Сега ще отворим вратата, ще затворим. Ай, сега не чета. Няма да го включа, няма да ви покажа. 361. Да полулеем малко маслоцето. Не, бе. Друж. Обувката на Ивайло. Ивайло от Алфатар. Дай обувката, Кая. Кая. Ей, майка й, скарай се! Дръж! Дръж! Седни. Бра. Ей, чак легна. Едно извънредно включване да направим. Първия, който поръча немски моторни масла Alpino от сайта с промокод Автонончев, получава този съд за смяна на масло. Чисто нов е. И после тук да си източвате маслото. Е така. Така. И един подарък лично от мене, който поръча първи с промокод Автононче. Една бутилче са уиски. Да си пивате уиски и да смеете маслото. Чакай, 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 чакай. Искам тук да ми изчисти. Ей, дай пръх смукачката, брат. Е, баси, наистина има кучешка храна.
Ти мислиш, че се базикам ли, бе? Добре, значи тук имам пълхове, човек. И ми сигурно. Послушай. И сте готов за филтър. Въздушно почваме, да знаеш. Стил ми се завирал с това в ръцете, ще удара, бе. Абе, добре, за какво го дърпаш така, бе, човек? Трябва да се смени на 373. Чакай. Дата. Днес сме 29.4. Къде са ти ръкавиците, бе? Абе, без тия ръкавици, бе. Аз да не съм доктора. Да пали? Пали. Ей, какви хубави ръце имаш. Това е майстор, не е доктор. Ако бе чул за гинеколог, ще ги да са чисти. Ама го палиш веднага. Кога утре? Не бе, да? Не бе, тъпанаш дело лек за лите. Не бе, мамо Никола, стигам малко на контакт да качи помпата нафта, бе. Е, капе, капе, капе. Не, капе, това аз улях вече. Ти най-мразен особозирател, не разбираш. И очаквайте другата седмица. Ей, той е хубавец. И с този надпис да свети. Направихме клип. Куцам, защото вчера се запах едно трупче на крака. И малко ми е кофти. Клип със светеща боя на ток. Електрическа боя. Автономчев свети надпис. Много яко. Очаквайте. Друга седмица в неделя. Всяка неделя 2 часа.